И здравейте, потребител на YouTube, аз съм AtPowerBG Домини. Еми да, това е български сървър. IP-то ще е под описанието. Да. И да, пак казвате на какви игри да я играя. Само да си го направя през. Ползвам си читнал, бе. Нали от спална се взимаше лък. А тук дори няма гейммод. Да имало гейммод. Няма гейммод. Не знам. Аз искам да правя мината. Окей. Както знаете, ние имаме къща, но само дето ние искаме... Това е моята къща. Това е моята къща, в която има овца, разбира се. Честа ми има... Да, защото има и още добавени хора, които живеят и не искам просто ни взимат тези айтами. Когато не се взимат от кит, кита е само кит усер. Ето, не, чакайте, напиша кит. Ето кит усер, а който ти дава диамантен бронен и диамантен меч. И затова решихме днеска да не изпълним кита, защото ще е тъпо. Да, и е тъпо. По-добре да е лидар броня, отколкото диаманта. И после аз не се радвам на диамантите така. И решихме да направим чисто нова къща, както хората са оцелявали преди. Да, само кирки и от палма ти дават 8 диаманта. Това ще е нашия бонус примерно. Така, айде да отиваме сега да строим къщата. Аз ли ще правя реса? Окей. Кой си кръсти къща 100? Ми ще снима с тебе. Еми, много ясно. Аз мога да снимам и сам на GTA 5 или нещо такова. GTA 5 ще игра синглплеер, разбира се. Нямам GTA 5 минути. Махай се, бе! Аз ще играм и си. Много обичам да стрелям просто на GTA 5. И този сървър малко лаги, как гледам. Това лаги ми. Тук няма PvP. Да. За жалост, скина ми беше на момче, но сега се смени на момче и аз нямам купената Minecraft, той има купената. То скин го намерих в Google. Написах имена на скинови и там се намерих този скин. Беше на момче, но сега се го сменили на момче. Както имаше един подобен като на етос. Ама стана на някакво бие с пелени, дето му вонят пелените. И затова реших да сменя пак името. Айде, че почваме къщата. Искам да е този път в планина, нещо такова, защото става ми скучно като е на повърхнина. И нещо като... Преди беше по-яко, като малък, не знае как се правиха ресове или нещо такова, как да се защитиме къщата, затова само привейтове използвахме. А сега знам всичко за Майнкрафта, почти да е.
Много малко неща. Може и да не знам някои неща, аз не знам. Да. И ако някой не знаят как се прави рейс, мога да покажа в някой клип. Даже сега ще го покажа. Значи, за целта ви трябва... Чакай. Мотика ви трябва. Задължително дървена, точно така. И, примерно, тук, избирате си къде да цъкнете, тук. Цъкате. Ето, и тук в чата ви изписа това. И първо трябва да цъкнете тук с дясно копче или с ляво, после по другия край с другото копче. И пишете, и гледате нагоре, и пишете res, чакайте, и пишете res select, чакайте, res select expand и пишете колко блока нагоре вдигате резиденцията си. Ето. И долу по същия начин. Rest Select Export 60 примерно. И пишете Rest Create името на къщата. Примерно може да се казва супер. Така примерно може да се кръсти. Ето. И тук примерно Рамфич я за малко ела. Тя пробва да чупиш. Да видят потребители, че не може да чупиш. Ето не може да чупя. В реса не може. В някои сървъри не може с реса. С какво беше? Нещо такова. А при някои сървъри вместо дървена мотика се прави с дървена брадва. Няма да стане. Ама никой няма да се направи диамантена мотика, ако не е богат с диаманти. Или примерно, защото, да. Къде? Да, също така и Хънтър ще снима в този канал. Ние си поделяме канала. Но онзи клип, който направи този звук, просто беше гаден. Извинете, много стремен. Този клип го направихме, но от баща ми, който гледаше телевизора, се чуваше толкова гадно. Извинете. Да. Виж кое. Окей, няма се слагам. Добре, айде почваме къща. В момента са 10... сега ще... Добре хора, трябва да спра клипа, защото мога да направя максимум 10 минути, защото не съм с купената версия Бандика. И това беше от нас, ще има втора част на клипа и чао!